Чакай, нали му го въртиш? Така, това си го папаш. С уста само. Без ръце. Без ръце, ле? Отхапа ли? Хайде, още за здраве се яде това. За здраве, бабенце. Голям мъж да станеш, силен. Айде тук и други дечица да има с тебе да хамкат. Айде, яйчице. Дече ли това? Да. Искаш ли още или да приключваме ритуала? Добре, щом искаш още. И баба ти, знаеш колко време търси тая бяла халва, докато я намери? Че няма никъде такава халва за хамкане. Така. Да свършваме ли вече? Още си едно. Да навсякъде се урежеш. Айде още малко яйце и ще го оставя яйцето да си го доедеш, бабе. Така. Така.